някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Верно 9.1 и днес разбрах, че Minecraft има нов апдейт. Също прогледнах в групата Minecraft BG и видях, че има нов апдейт и първоначално бях скептично настроен относно това. Мислех, че отново ще добавят някакви глупости, които са безмислени, само някакви тъпи бъгове. Но сега разбрах, че има някои много интересни неща, ако например това бутонче, което добавя... вижте за какво става просто, дами господа. И най-важното, добавя български език. Оригиналният Minecraft добавя български език, дами господа. Вижте, че може да си пуснете играта на... на български. Разбира се, малко... няма да коментирам някои преводи. В смисъл... няма значение. Мисля, че добре се справили хората и уважавам труда им, но можеше и малко по-добре. Надявам се за по-напред да ги подобрят преводите. Само ме чудно каква е разликата между English, UK и US. Все едно голямата разлика. То в изговарянето има разлика, пък в писането нямам идея какъв е смисъла. Така, тук нека видим, няма абсолютно нищо ново, мисля, че Smooth Lightning Graphics. Добре, нека видим. Освен language, разбира се, което се избира и от езика Controls, List Players, Big Block. Добре, нека сега просто направим един нов World, за да видим за какво става въпрос. О, вижте, че има World Type! Може да си изберете какъв да ви е World, нека изберем Foot Super Flat, защото ми е интересно. Да видим какво ще представя. Game Mode на Survival Hard. Creative ще го пуснем. New World. На точка 1 Minecraft тест. Пускаме на Creative. И нека заради левелът. Да видим супер флат каквото ще представляваме, господа. Като го дженерейтнем. Айде, зареждай се. Уау! Виждате, че не е нужно да си теглите флат грас мод. Не е нужно да си теглите флат грас мод, за да можете да играете Minecraft. Преди много хора ме питаха как мога да играя на такъв посък мап. Ето вижте, че вече има наши на най-новата Minecraft. И вижте, че това е доста близо до Bedrock, което означава, че мога да строите адски много нагоре. И всичко, което се дженерейтва само вероятно... да, не ми се вероятно има нещо друго. Има навсякъде слаймове. Вероятно единствените неща, които се спамват наоколо, но това може да го променим благодарение на новият апдейт на Minecraft, дами и господа. Нека вземем някои от тези яйца и нека ви покажа какво точно представляват те. Окей. Нека вземем някои... вижте, че може да спалнем различни неща. Различни изроди. Нека изберем това. Прасе да изберем. Гаст. Гаст за накрая на клип ще спалнем. И силърфиш. Ето вижте сега. Нека спавнем първо. Ето. Mushroom! Спавнахме от тези кравити. От кравити. Пловдивски акцент. Тези крави новите, които вижте какви са готини. Може да си взимате супа от тях и да взимате също така. Абе, много си интересни. Кам. Друго. Oh shit! Motherfuck! Да, ми сега виждате, че може да спавнете и крипър. Може да си направите ферма за крипъри. Какво става, брато? Ай, гръмни. А, така. Добре. Silverfish. Е, това е тия малките изрукчета, де се бутат за вас и почти нищо мога ви направят. Мога са нагли, бе. Аре, мариве, букук. Аре, а така. Добре, нека спалнем слайм. Уууу! Хи-хи! И по... да, това от на Sly Fox Hound епизод. Няма значение. Който от вас гледа Sly Fox знае за какво става въпрос. Няма значение. Магма кюб, да, какво е това? What the... Магмен слайм? Окей. Абе, в Ада има такива, сега се сетих. Какви са готини. Я, какво е това? Прасе! Хи-хи! Мога да спаваме прасета, дами господа. Вижте за какво става въпрос. Мога да живите някакво място, имам правите ферма в Creative. И така место примамвате, мога да си читнете някои яйца и да си ги спалнете животните. Спаун гаст. После. Сега нека видим още нещо интересно, което да ви покажа. Enchantment table обаче ще ми трябва първо. Така.
И също така ще вземем един саплинг. И малко бонмил. Окей, нека сложим. Знаете какво става, когато сложите саплинг и цъкнете десен бутон с бонмил. Но, бега тук буклук. Сега искам да ми покажа още нещо. Нека си дадем и лък. Окей, даваме си лък. И хоп. Оп, вижте, можете да си енчантвате лък, да добавяте допълнителни сили към него. Не знам точно какви са силите, но нямам идея. Та мен най-много ми хареса, че има български език. Това за мен е нещо добро. И много готино. Та сега какво, когато блъскате яко листата, и кога жасате яко листата, би трябвало да падат ябълки. Ай, падайте, бе. Сигурно на креатив не става, също сега ще направим един уралт на... Креатния уралт, нека направим един уралт. Survival тест. Направим на survival. Просто за да видим дали наистина пускат ябълки и дърветата, защото ще ми е интересно. Ако ги пускат ябълките, ние така много по-лесно ще може да си намерим храна. И за къста мапове ще бъде доста добро. Си правим нещо като ферма за ябълки. И вече дърветата ще са по... полезни, ще имат повече функции. Ще може да си намираме храна от тях. Така че ще бъде много добре. Ако не намираме животни, да можем да си намерим храна. Може и на по-жалко място ме спални. Вижте, погледнете, някакъв тъп остров. Жалък остров, дами и господа. Какво да кажете, това е толкова жалко. Ако искате да си копирайте сида направо, ето ви го сида. Копирайте си го и ако искате да се спалните направо в някакъв тъп остров, си правите оцеляване, ако ви кефи. Окей. Вижте, че някаква простотия това. Та, очаквах друго. Оп, изтегли ми се тук порното. Няма значение какво ми се стегли. Към After Effects и New World се стегли. Няма значение това. Сега, какво ще да кажа? Да, това като цяло от апдейта. Още не си спомням какво имаше. Други фиксове си спомням, че са добавили. Вече на овците, като ги обрежете, така се каже, им расте отново вълна. И още други неща в момента, за които не се сещам. И също така, допълнително в този клип ще добавя, че скоро ще излиза BG Creatures Mod Pack. Обаче ще бъде на 1.00. Няма да е на 1.1. И това е поради простата причина, че не са излезли още модовете за 1.1. А и няма голяма разлика между двете, поне така мисля. Но след, нали, 1-2 месеца можем да го сменим отново на най-новата версия, но първо ще добавим модовете, ще ви спомня, ще ви кажа, ще добавя много добър мод, който добавя към тези пустинните байоми много по-интересни неща. И това ще бъде като цяло, да. А всички критици, пичове, дето пишат за CS клиповете. Еми, пичове, съжалявам, ама не съм добър като вас на CS. Съжалявам много. Значи аз не съм се родил с никнейма Headshot Pro Гранато Мета 55, нали знаете, но все пак се опитвам да игра. Виждате? Така че, моля без лоши коментари за Counter-Strike. Аз го правя, защото ви искате да правя на Counter-Strike най-много. Знам, че най-много хора от България, от България сигурно най-много се играе Counter-Strike. И вече може Minecraft да го е минал, не съм сигурен, но едва ли. Може би World of Warcraft, нямам никаква идея. Но става въпрос, че играта е много интересна Condition Zero и както казах, не игра между другото на ботове на Easy. Не игра на Easy, ами на Normal мисля, че игра ботовете. Не съм ги пуснал на Expert, защото ми дава много трудни мисии. В смисъл, на Expert трябва да е един рунд, застрели 10 човека и играе също 9, което малко невъзможно. Е, такива невъзможни глупости си дават. Та съм ги пуснал на нормал, да не кажеш, ти тая игра на изи, не знам си какво е. И играеш с ботове. Ами логично ще си игра с ботове, как ще минавам мисии без ботове, я се стегни. Но ми е чудно как ще минавам мисии без ботове. Влизам в мултиплеер и пиша мисии за CS Condition Zero. И как ще намеря такова нещо. Няма значение, това исках само да кажа. И надявам се да ви хареса апдейта, аз лично... съм си направил бекъп на 1.00 и ще се върна след 10 секунди отново на нея, за да си имам модовете. Така че тази игра, тоя нов апдейт едва ли доста дълго ще го държа. Аз също ще да пробваме нещо. Я да видя български език.
Нямаме български език. Няма ли македонски? Арапуските македонски, тук всички са македонци, бе. Трябва да има македонски, не може. Ей, турски има, бе. Леле, тук е таджикистански, японски. Е, гати. Pirate speak. Това е в шега ли е? Омага, play by yourself. Play with your mates. Paint your vessel. Options. Flip your wheel. Това е смешно, е. Travel. Change your spectacles. Hardness. Easy peasy. Normal. True pirate. Clear sea. Sea. Ocean breeze. Ocean breeze. Е, вати, готино са го мисли. Даже пиратски са добавили. Canadian English. Това е в шегалия, бе. Вие бавате ли се, омага? Е, вие добавяте всички акценти, а? Има ли австрийски? Аз съм австрийски, австралийски, а? English, UK. Дискриминация. Няма австралийски. Край, край? Се оплача на министерството за дискриминацията. Как може просто да не... да няма. Добре, зареждане на терен за игра. Добре, създаване на терен. Нека разгледам само малко български език, ще ми бъде интересно как са превели някои неща. Искам най-важното да проверя как са го превели. Даже не знам кой го е превеждал, но надявам се да е българин. И ако е българин, браво, пич. Я имам пръст. Е, бате, ти е бабаше ме, бе. Пръст. Как мога преведеш айтемите на български, бе? Това не знам как го коментирам. Това хубаво ще се го превери, нали, обаче, семена. Хубаво ще се го превели, обаче, много хора предпочитат английските наименования. Поне според мен, но както искате, не? Чак искам проверя сент как се го превели. Сигурно е пясък, не може да е друго. Е, добре, то няма, не може да се преведе тъпо това. Yeah. Как ще преведат? Розата! Ега. Ево! Явим, клей. Окей. Okay. Глинена топка. Добре. Я да видим. Не може да се чит на нищо в момента, защото нямам никакви модове. Ама... Сигурно... сигурно са ги превели много интересно. Някой път ще реша да си направя оцеляване така на български език, да видя как са айтемите преведени. Много интересно изглежда. Сега не съм играл на Майнкрафт на български. Даже не знам от кога съществува това. Аз мислех да превеждам, но щом вече са превели, за какво ми е? Щом даже има официалната Майнкрафт, за какво ми е? Не също може да подобра малко. Добре, аре! Обещавам ви на всички, ще направя апдейт на този превод, ако има някъде грешки. Ще го преведа по геймърски начин, по-добър начин. Ако не ви харесва, разбира се, удари дърво, докато не вземеш блокче от него. Е, това е бавка ли, бе? Ето си ние, за да отвориш инвентара си. Добре. Изисква магиосник. Изпечи хляб. Това е в шега ли, бе? Статистика. Добре. Ако искате да видите по-добър превод или по-смешен превод, пишете в коментарите. Saving Chunks не сте го превели, разбира се, приятели. Няма значение. И това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. И ще си смена отново на моят любим език. Deutsch! Нека цъкнем на Sprache. И да се уверим, че е на Deutsch, след което да цъкнем на Einfach. Да видим. Normal. Schwer. Friendlich. Einfach. Normal. Нека цъкнем на Schwer. Музик. Aus. Sichtfeld. Fov. Е, това някой ако мога прочете. Schwer. Gichtgrad. Текстурен пакетен. Mechspieler. Einzelspieler. Überlebenmodus. Survival Test. Wirtauhasmen, Abrachen, Voschen. Neue Welt erstellen. И като за финал бих казал, духаст. Чао!